Ние нямаме нужда от никой. Каквото трябва сме взели. Взехме левия бек от... Днеска ще бъде подписан договор на Спартак Плевен на Бруно Франко. Това имахме нужда. Имахме нужда от вратар, който да създаде конкуренция на Любенов, защото той от година и половина бих казал, че е без конкуренция. И тази конкуренция мисля, че ще дигне нивото достатъчно. Другите футболисти са си всичките 24-25, ако не се лъжа, са на трудов договор, което са абсолютно достатъчно. Ако нещо излезе към този сезон, този трансферен период, нещо, което е интересно, което много трудно ще стане, защото зимата много трудно стават трансфери, нали, по-добри футболисти да вземе, за да дигнем нивото. Иначе в общи линии, за сега това ни е отбора.